Ами ако се окаже, че ключът към превенцията на почти всяко хронично заболяване се крие в една единствена, простичка промяна в храненето. Днес ще се потопим в една наистина революционна идея на доктор Бари Сирс. Идея, която има потенциала да промени всичко, което си мислим, че знаем за здравето. Чуйте само това твърдение. Това не е просто поредният здравен съвет, нали? Това е фундаментална промяна в перспективата. Идеята е, че вместо да се опитваме да лекуваме десетки различни болести по-отделно, може би трябва да се прицелим в техния общ корен. И този корен, според доктор Сирс, е именно възпалението. И тук трябва да сме наясно. Не говорим за възпалението, което усещаме, когато се порежем или ударим. Не. Говорим за нещо много, много по-коварно, известно като тихо възпаление. Опасно е, защото, както подсказва името, то е тихо, не го усещаме. Той е като невидим враг, който бавно, методично и безшумно руши тялото отвътре. Година след година, докато в един момент, бум, прояви се като сериозно хронично заболяване. Добре, но как изобщо се стига до това тихо възпаление? Оказва се, че отговорът се крие в един вид главен превключвател в телата ни. И познайте какво? Този превключвател се контролира от храната. Той управлява едни изключително мощни хормони, които могат или да разпалват пламъците на възпалението, или да ги потушават. Нека да видим как точно става това. Значи, ето ги двамата главни герои в тази история. От едната страна са омега-6 масните киселини. Те са тези, които, така да се каже, палят огъня на възпалението. И да сме наясно, те не са изначално лоши. Нужни са ни, за да се борим с инфекции, например. Обаче, от другата страна са омега-3, които действат като пожарната команда. Те гасят възпалението. Ключът, разбира се, е в баланса. И точно тук се крие огромния проблем на модерния свят. Този баланс е тотално разбит. И как се стигна до тук? Как така превърнахме храната си в една истинска машина за възпаления? Отговорът се крие в последните 100 години от историята на хранителната индустрия. Само си представете, в началото на 20 век съотношението е било сравнително наред. Както казва доктор Сирс, преди само 2 поколения всяко дете е пило по лъжичка масло от черен дроб на треска. Но след това идва истинска експлозия на евтини растителни масла – царевично, соево, слънчогледово. Те буквално заливат пазара, стават основа на всички преработени храни и на така наречената американска диета, която се разпространява по целия свят. И с това напълно разбива нашия вътрешен баланс. Само погледнете тази графика. Разликата е шокираща. Преминали сме от едно здравословно съотношение от около 2:1 до едно опасно 20:1 в полза на тези, които предизвикват възпаление. Това е все едно непрекъснато да наливаме бензин в огъня на тихото възпаление в тялото си, ден след ден. А ето я и другата, също толкова стряскаща страна на монетата. Докато приемът на омега-6 скача до небето, този на противовъзпалителните омега-3 се е сринал с цели 95%. Според доктор Сирс, това е най-голямата катастрофа за общественото здраве през 20 век. Добре решението изглежда очевидно, нали? Просто трябва да ядем повече риба. Да, ама не. Оказва се, че това решение носи със себе си един много сериозен парадокс на модерния свят. Ето я и дилемата, пред която всички сме изправени. От всякъде ни казва, че рибата е полезна, но в същото време постоянно слушаме, че е пълна с тежки метали и всякакви други токсини. И какъв е резултатът? Както отбелязва и доктор Сирс, хората днес ядат по-малко риба от всякога, просто защото се страхуват. И то с пълно право. Добрата новина, може би, е, че повечето хора не приемат достатъчно от него, за да се натрувят сериозно. Лошата новина обаче е, че не приемат и достатъчно, за да усетят каквито и да е ползи. Думата чудо рядко се използва в медицината, но доктор Сирс я използва съвсем целенасочено, за да опише ефекта на високи дози пречистени омега-3. Хайде да видим доказателствата, които го карат да е толкова уверен, като започнем от сърцето и стигнем чак до мозъка. Това проучване е просто поразително. Вземат 2 групи прасета и ги подлагат на възможно най-ужасната диета, за да предизвикат сърдечно заболяване. И при двете групи холестеролът скача до небесата. Но групата, която приема рибено масло, има напълно чисти артерии. Това е абсолютно смайващо доказателство, че не холестеролът е главният виновник, а възпалението. Ефектът не е само върху физическото здраве.
В Харвардското медицинско училище правят проучване с пациенти с тежка биполярна депресия. Само след 3 месеца разликата между групата на омега-3 и тази на плацебо била толкова огромна, че учените спрели проучването. Просто сметнали, че е неетично да продължават да дават плацебо на едната група, докато другата преживява такова животопроменящо подобрение. И може би най-невероятните резултати идват от пациенти с Алцхаймер. Доктор Сирс описва проучване, в което болестта не просто е спряла да напредва, при някои от пациентите дори е имало видимо подобрение. Хора, които са били напълно зависими от чужда грижа, са се върнали към самостоятелен живот. Това е било нещо абсолютно нечувано до този момент в лечението на тази опустошителна болест. Добре, доказателствата са наистина убедителни. Сега идва важният въпрос. Какво можем да направим ние? Добрата новина е, че планът за действие е изненадващо прост и е изцяло в нашите ръце. Нека да видим. Ключовият момент тук е, че трябва да се действа и на двата фронта едновременно. Първо, трябва да спрем да наливаме масло в огъня. Просто заменете олиото, с което готвите. Второ, започнете активно да гасите огъня с висококачествени омега-3. Доктор Сиърс твърди, че само за 30 дни може да се постигне измеримо намаляване на възпалителните процеси в тялото. И ето го въпроса за 1 милион. Нали? Отиваме в магазина и на рафтовете всички етикети крещят, че продукта е най-добрият, супер чист, премиум. Но как да сме сигурни? За щастие, има 2 супер лесни теста, които всеки може да направи вкъщи, за да разбере истината. Първият тест е супер елементарен. Тестът с фризера. Просто слагате една капсула във фризера за няколко часа. Идеята е, че истински чистите омега-3 почти не замръзват, така че ако извадите капсулата и тя е станала твърда и мътна като лед, това е лош знак. Значи е пълна с наситени мазнини, които е трябвало да бъдат премахнати. Вторият тест е още по-директен. Просто сдъвчете една капсула. Да, знам как звучи, но е важно. Ако усетите онзи силен, гаден, рибен вкус, това означава, че маслото е гранясало или просто не е чисто. Качественото масло е изненадващо меко и чисто на вкус. И така, стигаме до финала. Работата на доктор Сирс всъщност ни връща към една древна мъдрост – тази на Хипократ. Може би най-мощният инструмент за здраве, с който разполагаме, наистина не е в аптечката, а в кухнята. Идеята, че можем да контролираме бъдещето си, като просто възстановим един отдавна забравен хранителен баланс, е едновременно толкова проста и толкова революционна.